Добър ден на всички! Преди да започнем нашата пресконференция, поводът на всички е известен. Това са инциденти, които се случиха в последните няколко часа на територията на Казанлък. Затова днес си свикахме тази пресконференция, да ви представя участниците в нея. Главен комисар Ангел Антонов, директор на Главна дирекция Национална полиция, областен управител Недялко Недялков, комисар Божидар Василев, началник сектор контрол на общоопасните средства, главен комисар Алексей Алексиев, директор на областна дирекция на МВР Стара Загора, комисар Стоян Колев, началник на областно управление пожарна безопасност и защита на населението, главен инспектор Стойно Стойнов, началник на районно управление полиция Казанлък, доктор Пенка Начева, началника на РИОСВ Стара Загора, Дичо Атанасов, заместник окръжен прокурор, Камен Маринов, директор на инспекторат по труда Стара Загора, Румяна Михайлова, изпълнителен директор на Главна инспекция по труда, Даниела Коева, заместник кмет в община Казанлък и Петър Косев, заместник кмет в община Казанлък. Смятаме пресконференцията в открито. Давам думата на главен прокурор. Първо, колеги, да ви запознаем, добър ден на всички, да ви запознаем с това, което се е случило. Първият инцидент е на 11.09.2012 година. Завод номер 3, сек 110, вследствие на възникнал пожар, е изгорял цех за съхранение на нитроцелулоза и склад за нитроцелулоза. Пожарът е локализиран, нямаме човешки жертви, нямаме нарушение на екоравновесието, което разбираше положително в случая. Предприети са всички мерки от компетентните органи, пожарът е загасен. Сега в момента имаме образовано досъдебно производство и се разследва причината за пожара, който е възникнал и изгарянето на цеха и сушилнята към този цех и склада, който е прилежащ в завод номер 3, цех 110. По втория случай имаме чисто човешка грешка, технологична. Валцоването на полуфабрикат и барут, който има операция такава, следствие на човешка неимраливост и неточност, следва отново запалване и имаме локален взрив в цех 140, в завод номер 3 отново. Отново нямаме човешки жертви, нямаме нарушение на екосистемата, тук са колегите от РИОСВ, които могат да потвърдят моето твърдение. Продължава проверката по случая. Образовано е също досъдебно производство. Ако имате повече допълнителни въпроси, към всички колеги може да ги задавате. Това е накратко по случая. Ще бъде извършена цялостна проверка на завод Арсенал, комплексна. Това е разпоредено от премиера Борисов, вице-премиера Цветанов и другите заинтересовани ведомства, които са авторизирани с тази дейност. Така че свикане екип от столицата и местни кадри, които ще работим по случая съвместно от тук нататък. За сега това е, което аз мога да кажа по случая. Ако имате някакви уточняващи въпроси, може да ги зададете. Резултатите от цялостната проверка ще ги съобщим в нарочно пресъобщение, което ще бъде след приключване на цялостната проверка. Защото имаме да изясним много факти и обстоятелства, свързани с първопричините на тези неща. Може ли да уточните цялостна проверка какво ще включва и към инспекцията туда въпрос от кога са ви последните проверки, какви са ви наблюденията по отношение на спазване на техника на безопасност в персонала? Колежката ще отговори на втория ви въпрос. Цялостна проверка е технологичните процеси, спазват ли се вътре. Тук е началникът, нарочно съм довел със себе си на служба КОС, местните колеги от областната дирекция Стара Загора и всички компетентни органи, които са свързани с технологичния и производствен процес в завод Арсенал. Да, благодаря. Добър ден от мен. Част от производството на завод Арсенал, може би колегите от Стара Загора
знаете какво е за това, особено рискови производства. И те са планирани за проверка ежегодно при нас. По-известни станаха случаите през 2011, в които в завода имаше една смъртна, една тежка звуковка, които бяхме, разследвахме, разбира се, и които издадохме с конкретни мерки, свързани с безопасността, както и беше потърсена административна наказателна отговорност. Не знам дали точно цифрите ви интересуват. Но аз мога да ви ги кажа, няма никакъв проблем, макар че не това е най-интересно, категорична съм. Аз искам само да кажа две думи. Знаете, че завода е много, така завода е стар, технологията, по която се работи, също е така малко повече от половин век, свързана е с много ръчно производство, което предполага и по-голям риск производствен при работа. Което предполага обаче от своя страна и много прецизни инструкции за безопасна работа, но не само създаването на тези инструкции, а и спазването от страна на работниците на инструкциите за безопасен труд. И като стигнахме до цифрата, мога да ви кажа, че през 2011-2012, няма да връщам лентата по-назад, са извършени 37 по различен повод проверки тематични, в които са установени над 200 нарушения и са съставени, образувани са 16 административно наказателно производство и санкциите, знам, че и за това ще ме попитам, да ви ще кажа, са в размер на над 33 милиарда. Така че производството като особено опасно винаги е това на нашето внимание и ще продължава да си на вниманието ни и проверките възможно не могат да бъдат чести. Все пак тенденцията, ако трябва да очертая тенденция по отношение на травматизма, като в момента разполагам с данни от 2007 до 2012, бих казала, особено спрямо 2008 година, е на спад в общия брой на допуснатите злополуки. Бих казала, че дори за първото 16-те на тази година се отбелязва една така крайно подчертана тенденция на намаляването им. Нямаме и тежки трудови злополуки, довели до инвалидизиране на лицата. Слава Богу, няма и смъртни злополуки. Разбира се, и ние започнахме разследването на двата инцидента от вчерашния ден и днешния. Имаме някои първи констатации. Не бързаме, разбира се, разбираемо разследването продължава с категорични изводи. Ясно е до сега, че наистина не е спазена технологичната инструкция в ЦЕК 140 на завод 3. Това за сега. Ще насочим проверката си основно към мерките, които са предприети, мерките, разбира се, за безопасен труд при осъществяване на ремонтни дейности. Те са едни от най-рисковите дейности в едно производство, както и към тези дейности, мерки за безопасност, които се предприемат при изреждане на едно производство от експлоатация, такъвто е случая с складът, който се разразява първия пожар, който дълги години не се използва, не се експлоатира. Данелина Попова, Българско национално радио. Очевидно, за да сте тук, нещата не са толкова, как да кажа, леки и безпроблемни, както бяха представени от институциите днес. Щом премиерът разпоредил проверка заедно с министър Сатаров. Преди време, мисля, че беше разпоредена проверка на ДАНС на Арсенал. Защото там има доста какво да се проверява, господин Радалов. Има да се проверява прехвърляне със собственост. Има ли офшорки, които имат акции в Арсенал? Изнесена ли е линия за автомати Калашников в Съединените щати или за друг вид оръжие? Знаем сложните отношения с Русия по темата за производството на тези оръжия тук с руски лиценз. Също така, Арсенал плаща някаква смешна сума под формата на данъц от абсолютно 1 милион и половина в нас в държавната хазна, което е абсурдно при положение, че изнася оръжие в близо 100
и друга специална продукция в близо 100 държави по света. Значи очевидно нещо куца в тази уражейница. И може би наистина ДАНС трябва да влезе. Не една обикновена проверка на произшествие, да не коментираме 30 000 лева, какво значи за едно такова предприятие санкции. Те са смехотворни. Вие казвате, че сте информирани, че ДАНС е влязла. Не, имаше някаква информация, която мина през медиите преди време, но не разбрахме влезе ли, не влезе ли, какво установи. Аз не мога да коментирам този проблем, тъй като ДАНС е отделна агенция. Но предполагам, че колегите ще си свършат работата и предполагам, че такава проверка тече. След като е обявено в средствата за масова информация, вероятно да. Аз ще ви кажа по линия на КОС колко проверки са проведени, вероятно и това ще ви заинтересува. От 2012 година насам само, началото на годината, имаме 73 броя проверки във фирма Арсенал. 35 пъти осъществяваме контрол при унищожаване на производствен брак във фирмата и 2 броя проверки имаме съвместно с представители на РИОСВ, от метеорологията Стара Загора, Гражданска защита Стара Загора и други институции, участващи в решаването на такива проблеми. Има ли възможност? За миналата година имаме, тук е статистика, 150 проверки. И 75 пъти сме участвали в контрола при унищожаване на производствен брак. Възможно ли да има личен палеж? Всичко е възможно. Аз ви казах, образувани са 2 досъдебни производства. Казах ви за първия случай е вследствие на запалване, което сега колегите изчистват още. Къде е станало? Станало е след работно време. По-скоро саботаж, да. Не може да говорим за саботаж. Вижте, това са тежки квалификации, които трябва да саботажат за това предприятие. В областта на хипотезата всичко може да се случи. Става ли запалване отвътре в цеха или извън? Ами не може да кажем дали отвътре е тръгнал пожара или около цеха. Защото вследствие имаме изгаряне извън и вследствие на това се е пренесъл огъня в склада с нитроцелулоза, който в момента е и така всичко е потушено и нитроцелулозата е видях, което е в самите си вани. Нямаме нарушение на сграден фонд, имаме обгорели части. Интересно е, защо не представители на Арсенал, за да кажат, като такива огромни печалби реализират, какво инвестират? Днес ми казва окръжния прокурор на Стара Загора, техниката попова е от времето на Адолф Хитлер. Сега съжалявам, и като му казвам, че е барутен погреб в Арсенала на Ибушев, той се сърди. Барутен погреб, да. Затова и тази проверка, може би и господин областния управител ще каже няколко думи, затова предизвиква сме, вие ме питахте вида на проверката, цялостна комплексна проверка с всички факти и обстоятелства, които ще бъдат изследвани в този район. Районът е изключително голям. Знаете, че 7000 души работят, около 7000, не мога да кажа точната бройка. Това е основното препитание на Казанлък. Структура определящо за града. Така че всички факти и обстоятелства те първо ще се проверяват. А каква е смисъл на застраховката? Разбрахме, че е застрахована продукцията. Не мога да ви кажа такова нещо, не съм го проверявал за сега. Може би. Конфиденциална информация. Знаете, че застраховките се правят много отдавна. И ако търсите връзка между застраховка и обичен палеж, окръжния прокурор ни въпрос представлява ли интерес за прокуратурата проблемът със собствеността и в рамките на тази проверка или пък в рамките на друга проверка от страна на прокуратурата ще се изяснява ли този въпрос? Тъй като ясно е, че има сериозни съмнения за 80% от собствеността, т.е. извън онези 20, които са собственост на българската държава. Само да поясня нещо, което ще допусна, господин Замболът поправи да още каже, но Арсенал в момента има 100% частна собственост. Може би трябва да се провери защо бяха продадени те 36% акции за 1 милион и половина, защото екс-министър Трайчо Трайков каза, че това е абсурдно. Тази цена не е вярна. Абсурдно. Тази цена не е вярна, може да провери. Чакай, ти си преса, че е вярна. Колеги, като задавахте вашите въпроси, ги слушах. Много ви моля.
да отговоря за заместник окръжен прокурор съм, тича от нас от мен. Окръжен прокурор Стара Загора. Документът е собствеността на Арсенал и представлява предмет на проверка. В момента, както поясни колегата, са образувани две досъдебни производства за конкретни факти. А именно, за това, което се е случило вчера на 11 и днес на 12. Това изобщо не обхваща на този етап собствеността на Арсенал. Ако по-натам се получи някаква информация или някакви такива данни бъдат предоставени на прокуратурата, относно собствеността като нарушение и съответно бихме започнали да трябва проверка. В момента не тече проверка, а разследване. Това са две различни неща. Разследване за двете аварии, които са. Тоест, вие знаете ли кой е собственикът, който бихте могли да търсите отговорност? От обща култура знам, че 100% е частна собственост. И не виждате основание да се изяснява? Изпълнителният директор би следвало да се явява като собственик. Изпълнителният директор твърди, че нищо не се е случило, едно малко пожарче. Проявили сме интерес при положение, че половината държава гори в други пожари. В момента процесуално следствените действия продължават. Продължават и огните на места происшествията не са приключили. Така че е рано да кажа какво би да било. Потвърждение на това, което казва окръжния прокурор, аз идвам от мястото в момента заедно с областния директор. Да, действително, в момента течат още огни на места, където се случат тези събития. Най-хубавото, ако може да се каже, че има нещо хубаво в този случай, че това е в рамките на завода, нищо извън завода не се е разпространило, няма опасност, пряка или косвена за жителите на Казанлък и работещите в завода в Арсенал. Аз искам пак да попитам, понеже не съм от региона, не съм присъствала на тук прес-конференция, но правиш нещо, не съм имам представители на абсолютно всички институции, което е похвално. Това практика ли или изключение за подобно маловажно събитие? Това е практика в свикването на всеки една прес-конференция. Организацията е направена. Да са всички. Абсолютно. Казахте, че може би към господин Василев Отков, казахте, че през годините, включително и тази, има така няколко десетки проверки на Арсенал. В крайна сметка, констатирано ли е някакво нарушение от гледна точка на съхранението на продукцията, годността на продукцията? Има ли някакво нарушение от всички тези 73 тази година и 150? За да ви отговорим конкретно, господин Василев, само ако може да отговоря на този въпрос. Уважаеми журналисти, мога да кажа съвсем конкретно от справките, които са извършени след проверките 73, по отношение на съхранението не са констатирани такива допуснати грешки. Но тук искам да отворя една скоба, за да поясним по отношение на производството. Значи, производството това е един сложен и ниско процес, в който има една симбиоза между качествата, възможностите, професионализма на лицата, плюс тези материали, които те работят. Това е сложен процес, казвам, защото професионалните качества на лицата, които работят с такива материали, трябва да бъде на съвършенство. Един голям професионализъм. Практиката ми подсказва, че този елемент е подценен. Тоест, образованието, качеството на тези специалисти, за които аз съм чувал едно време, ги няма. Средно-техническия състав също е, така да се каже, на издъхание. По този начин ние, Министерство на вътрешните работи, сме направили едно предложение до Министерство на образованието да възобновиме онези специалности към този вид производство, и предприятията отвеждат в военно-промишления комплекс, за да може, ако искаме тази промишленост да съществува, да бъде на едно много по-високо професионално ниво. Не искам да обиждам никой на хората, които работят в този завод, но моето становище от практиката, която имам,
ни доказва, че трябва още повече да работим по отношение на съвършенстване на качеството на този, на този капацитет хора, които работят. За техниката какво ще кажете, тъй като днес имаше абсолютно противоречие между това, което заяви господин Витушев, че става въпрос за рутинни дейности и за леки грешки. В същото време шефа на противопожарната служба тук, господин Шишков, е категоричен, че има взривове, че става въпрос за технически проблеми. Аз няма да мога, аз не искам да повтарям директора на главна дирекция национална полиция, тъй като този процес първо ще се и е в процес на изясняване, тъй като тук компетентните органи ще кажат да, това дали е техническа грешка, т.е. грешката от гледна точка на техническите средства, с които са работили. Но тук има пак, както казвам, приплитане. Човека с машината. Това е сложно. Ама вие като поет говорите. Ама не, аз като професионалист говоря. Защото аз не мога да кажа откъде е дошла искрата. Вие сте правили много сварки. Какво установихте? Каква е техниката? Добра ли? Отговаря ли? Съвременна ли? Или е стара и амортизирана? Значи техниката аз не отговарям. Говоря за нещата, които са процеса, самия процес. Да, вие може би сте прави, че има стара техника. Но вие казвате преди малко, нали, едноличното акционерно дружество Арсенал трябва да решава тези проблеми съвместно с органи, които контролират техническите състояния на тези машини, паспорт, откъде се закупуват, как се внасят и така нататък. Факт е, че има стара оборудване. Да, това е. До края на проверката ще продължи ли да работи Арсенал? До края на проверката завод ще си функционира нормално, нали така? И това гарантира ли безопасността и на служителите, и на хората, които живеят в района на завода? Наистина, гарантирана ли е тази безопасност, тъй като чухме стара техника, липса на професионализъм в човешкия ресурс? Гарантирана ли е безопасността и на служителите, и на хората, които живеят в района, и ще продължи ли да работи завода, поне до приключване на проверката? Гарантирани е, затова ще направим проверка по цялото ведомство, ще направим проверка по съответно своите компетенции. От гледна точка на сигурността, от гледна точка на технологиите, от гледна точка на материалните средства, наличието на материалните средства, складове, как се предвижват, всички тези въпроси ще бъдат предмет на проверката. А от гледна точка това, работниците могат да работят спокойно и този процес ние няма да го нарушаваме. Когато приключи тази проверка, възможно ли е част от производството на Арсенал да се прямо заради различно нарушение? Ако се констатират нарушения. Последно, взрив или пожар? Ето за това се спореше днеска дълго време. Пожарът настояваше, че е взрив, ръководството на Арсенал, че е пожар. Аз пак казвам, следствие на пожар, имаме в първи случай изгаряне на нитроцелулоза, във втория случай имаме локален взрив в валцоващите помещения, те са там три работни места, има локален взрив. И то не по време на ремонтни работи, а по време на производствен процес. Второто е извън работа. Извършваме в момента в трите работни места в този цех, цех 140, който е заложен на завод 3, са извършвани профилактика и ремонт на тези машини. Благодаря. Откъде се е взел бързо тогава, само профилактика се прави, за да грам. Вижте, там има технология, която се прави. Нали знаете, че има останки? Когато машината там е валцовала и е работила, е оставила някакви останки от барут. Там е пламнала искрата, която се е преместила и се е получил този. Един друг въпрос при евентуална нужда от обновяване на такава завода. Имате ли предпочитание в българската полиция да бъде оборудвана с пистолети, които са произведени в Арсенал? Разбира се, ние винаги предпочитаме българското производство пред всички останали производства, зависимо от спецификата на дейност на отделните структури на МВР. Аз имам един въпрос, Дари Крайбо, към представителя. И знаете, че при нас основното оръжие е Макаров. Към представителя на КОС, Дари Крайбо. Господине, имате ли информация на колко места в страната в момента съществуват паралелки, пиротехници, средни специалисти? И от кога в държавата ни такива кадри на практика не се произвеждат?
Вие от тук ли сте, госпожо, извинявай? Да. Ми знаете, че това училище, което съществува вътре, е закрито. Аз това, да, представих. За това, което господин Божидар Василев каза, е как да обучаваме нашите кадри. Тук се обучаваха такива кадри и сега трябва да взимаме и те първо да ги обучаваме. Но това не е мой проблем или проблем на МВР. Това е проблем на частното предприятие, което трябва да обучава и да назначава кадри, които действително могат да се справят с производствените отношения вътре в самия завод. Но има ли някъде страна за другата, понеже има и други такива производства, където се обучават, Обучаването, доколкото знам, това е в Велико Търново едно средно училище, но аз го поставих въпрос, което е от гледна точка на Министерството на образованието. Да, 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 сега питам, да. На този въпрос. Но това училище, което знае тук, е за него няма. И не знам, в Сопот имаше такова училище, но знам, че е директор и там няма. Просто не знам, знам, че имаше такова. Отидете от Сепилуза. Да, отидете в машиностроителна. Айде за образованието, може би не е толкова. Да се върнем към това, казахте, населението е абсолютно без всякаква опасност. Госпожа Начева днес каза, че разчитат своята автоматична станция, разположена на жена. Тя е на 15 км от тук и при положение, че вятъра е северен и отвя сутрешния облак на юг, как така може да се разчита на тази станция? И след като няма пък апаратура в България, която измерва диоксини и фурани, които се отделят при горенето на нитроцелулоза, как може да сме сигурни, че няма никакви опасности? Замерване са направени колешки от пожарната. Аз видях как се правят, тази техника не може да бъде, тя не е прецизна. И колешката от РИОСВ, тук може да отговори конкретно на този въпрос и да ви даде повече яснота. За да бъде малко по-ясно, ще започна с това, че при възникване на такива инциденти, първите органи, които могат да реагират с измерване на данни предвид тяхната мобилност и наличие на преносима апаратура, са органите на пожарната безопасност, които са снабдени с достатъчно надежни и уреди, с които не само надежни, а и уреди с широк обхват на показатели за измерване и то за специфични замърсители, които по принцип регионалните лаборатории не измерват. Така че действията, които са предприети от страна на пожарна безопасност с осигуряване на първоначалното измерване, показват и дават основания на експертите да преценят какви по-нататъчни измервания да бъдат направени. В тази връзка и предвид невъзможността веднага да бъде осигурена автоматична станция, от снощи има инсталирани на площадката на завод прибори с ръчно пробонабиране, които в последствие след химически анализ могат да покажат информацията. След като успяхме да осигурим наличието на автоматична станция, днес от 10 часа на площадката в Арсенал е инсталирана станцията, която показва, че няма абсолютно никакви отклонения от нормите по всички контролирани показатели. База за информация и база за анализ ни дава също и автоматичната станция в село Ръжена, която достатъчно широк спектър от показатели измерва и независимо, че според госпожа Попова 15 км са прекалено голямо разстояние за някакво вземане на някакво решение, ние считаме, че тя би показала всяко едно минимално отклонение по специфичните показатели, които измерва хлор, хлороводород, циановодород и фосген, и би показала евентуално замърсяване на атмосферния въздух, тъй като това са много ниски прагове и всяко едно отклонение би се отчело. Така че смятам, че регионалната инспекция Стара Загора е предприела всички необходими и възможни действия за осигуряване информационно на гражданите на Казанлък и данните, които имаме, могат да повторя отново, могат да успокоят хората, че няма опасност за тяхното здраве. Някаква прогноза, колко време ще продължи проверка? Тук си свършим работа.